Санитарната резидба, е извършвана от Общинското звено озеленяване и комунални дейности, включва частично съкръщаване на клоните на дърветата, повдигане на короната, прочистване на сухи клони и отсичане на сухи или опасни дървета. Тя ще започне от улица Хрещан Войвода, Камче, Освобождение и Златен клас, квартал Зора. В рамките на две седмици ще бъдат обхванати и дървета по улиците Сава Силов, Волна Песен и Димчо Стаев. Три дни преди началото на резидбата ще бъдат поставени информационни табели на дърветата. Необходимо е гражданите да се съобразят с извършването на дейностите по подкасране на дърветата, да не паркират автомобилите си в близо до тях, за да се осигури достъп на автовишката. На всеки две седмици ще бъде изготвен нов график по сигнали на гражданите, подадени на безплатния горещ телефон 0815 737 или в деловодството на община Стара Загора.